В новосъздадения Център за психосоциална рехабилитация ще бъде приложен европейския модел за деинституализацията и наречената психиатрия без ключ, информират неговите създатели. В момента се прилага болнично лечение на хората с психични разстройства, но отсъства след болничното лечение, заяви доктор Пламен Атанасов, и това е една голяма празнота в здравеопазването. В част от държавните психиатрични болници се води затворена психиатрична помощ. Болници се намират в една изолация. Нали, смятам, че се нарушават и техните права. Използва се чисто медицинския модел, където се използва само невролептична медикаментозна терапия, с което наистина се увъдяват, значи това има принос от медицинска гледна точка, че се увъдяват острите симптоми на психичните заболявания, но голяма празнота е, че не се извършва психосоциална рехабилитация, което е много важно за реинтеграцията и ресоциализацията на тези болни. Около 800 000 са болните с психични разстройства и шизофрения, според данни на НСИ за 2017 година. Според доктор Атанасов, цифрата е много по-голяма заради скритата заболеваемост. Болните с психични проблеми и техните близки обикновено крият истината за болестта и това изкривява данните. В същото време, лечението е един труден и продължителен процес. Ако си счупите крак, ще ви гипсират за един месец, ще ви заздравее фрактурата на счупения крайник и вие се възстановявате. Но психичното разстройство води последствия, нали, които могат да бъдат много дълготрайни. И това е голям проблем за обществото. Това има голям, как да ви обясня, нали, здравно-икономически ефект. В новия център ще работят 12 високо квалифицирани специалисти, които ще прилагат креативна терапия на лечение, както и медикаментозно поддържащо лечение. Ще има индивидуална и групова психотерапия, арт и музикотерапия, обучение в социални умения. Капацитетът на легловата база е до 40 места. Целта е след болничното лечение чрез този център да се премине към трамплин за независим живот в общността, заявиха създателите на центъра.